Здравейте с Code Fashion TV и мен Десислава Каранова. Не случайно тази вечер съм облечена в червено, защото се намираме на 90 години Валентино. Тази вечер ще разберем защо е наричан още последния моден император. Имам честа до мен да е нейно превъзходителство Джузепина Зара, позната още като италианския посланник в България. Първата асоциация, която правим с Италия, винаги е мода. На какво дължим това италианските дизайнери да бъдат най-велики в тази сфера? Според мен е коса на великите. Аз не мога да избера за всички ми, аз обичам всички. Аз мисля, че модата в Италия е един от най-важна вид за демонстрира какъв е нашия стил и живот. И аз мисля, че Валентино сигурно е майстора на стил и като той казва, винаги мода минава, стил остава. И затова стил на Валентино, не само червен свят, ще остави. Точно така, модата минава, а стилът винаги остава. Кои са трите думи, които ще запомним Валентино? Стил, елеганс и любов, защото той много обича жените. И всички дрехи на Валентино са женски тяло. Благодаря ви много. До мен е професор Любомир Стойков. Намираме се на 90 години Валентино. Здравейте, професоре. На какво ще се насладим тази вечер? Тази вечер стартира новия социално-културен проект на Академията за мода, който се казва Вечери на стила. И първото събитие, първият акцент на тази поредица е 90 години Валентино. А преди да кажа какво включва вечерта, посветена на този невероятен италиански дизайнер, искам да отбележа, че целта, замисъла на този социално-културен проект е да се формира, утвърди и развие една истинска общност, която цени визуалната култура, лайфстайл, модния дизайн. И мисля, че много подходящо в това отношение е този юбилей на, сега ще ви кажа как го наричат, императора на модата, даже последния император на модата. Наричат го също така Ролс-Ройса на дизайнерите. Аз преди години в една моя публикация го бях нарекал Валентино рицар на романтичната елегантност. Без съмнение, приносът на Валентино е огромен върху световния моден дизайн. Той по уникален начин възприема най-доброто от френската традиция и италианската школа в модата. Той работи съответно при Жак Десе, при Гила Рош, учила и в школата на синдиката за висша мода в Париж, завършила и художествената академия в Милано и през целия си творчески път той утвърждава един много висок идеал за модата, много висок идеал за стила. Той не крие, че има пристрастие към лукса и твърди, че всъщност една жена, която притежава блясък, всъщност чрез лукса тя си предава тайнственост. Една много интересна мисъл за връзката между блясъка, лукса и тайнствеността на жената. Какво ще се случи тази вечер? Ще чуем мнение на различни ценители на стила Валентино. Ще чуем посланието на главния меценат на събитието, господин Христо Дурчев. Също така очаквам слово на нейно превъзходителство Джузепина Зара, посланника на Република Италия в България. Също така, това е една малка изненада, но за вашите зрители ще направя изключение. Ще помоля някои от присъстващите дами да ни разкрият тайните за модните фетиши на Валентино в техния гардероб.
те ще дойдат, коя е с аксесуар, коя е с рокля. Тук и аз дори не знам какво точно ще се случи. И освен всичко друго, ще има две послания, поздрави към Валентино от наши много-много утвърдени и заслужени дизайнери, Албена Александрова за мадам Рушаф. Тя ще покаже един свой тоалет в почет и знак за пиетет към Валентино, както и модна къща Алегра с дизайнер Радостина Илиева. Има и още много неща, но вие сте тук с камера и микрофон, така че ще ги видите. Много ви благодаря. Очакваме с нетърпение да видим всичко това. Благодаря ви още веднъж.